Добре дошли на строителната площадка на клубна сграда Купка Вакуум. Това е новият ни репортаж и днес ще ви разкажем как вървят строителните работи през месец октомври. Полагането на настилки по тераси и балкони продължава, с което се създават удобни и стилни зони за отдих на открито. Работим и по общите части, за да се гарантира на бъдещите обитатели комфорт и удобство. Особено внимание се обръща на озеленяването. Ние внимателно работим върху ландшафтния дизайн, за да създадем не просто зелена площ, а атмосфера на комфорт и хармония. Освен това, през месеца продължихме с изливането на замазки по подовете, което ни доближава до финалният етап на вътрешните работи. Паралелно с това тече и подготовката за поставяне на балконските парапети, за да се гарантира не само безопасността на живущите, но и елегантността на сградата. Както виждате, строителството на Купка Вакуум е в разгара си и всеки етап ни доближава до завършване. Следете и следващите ни актуализации.